Извече хора, това е втората част. Ето с това, сел Excel през колко са. Това е третата всъщност. Да, това е третата част. От РЗС. Аз направих първо вчера, не ли сещаш? Да, вчера. Вчера направих първата, сега беше при малко втората и сега е третата. Чакай само да спомня къде бяхте рилс. Чакаме на... Истина ли го съм я монтирал се едно, че съм на 13 години? Чеш някои приятели така ми казват, и аз при тук да огледаме. Няма нищо. Къде ходиш, бе, те релсите не са натам? Чай спри колата. Така, натам са на... Не. Днес как се хвърли? Няма нищо. Чай, сега ще карам. Аз ще карам, аз ги знам къде са. Аз ги знам къде са. Спри... Гоши, моля те. Сега ще минем през моста. Зави наляво. Така. Къщи се. Спри, бе! Не е там. Да, тук става се мини. Накъде? Дай наляво сега. Сега давай само направо. Сега зави наляво. Ето на този завой зави наляво. Ляво спри, зави. Че ще се изблъскаме тук някъде и ще умреме. Давай. Ето тук почти сме стигнали. Сега намали малко тук, защото... Не! Давай само направо. Зави надясно. Надясно е. Не! Какво направи колата? Ще гръмна! Какво направи тази кола, бе? Дай малко, кога си тя гръмна? Идвай! Чакай, ма! Какво се хилиш, бе? Защо аз като снимам клип, стоям като 6 годишен? Ти си на 7. Да, съм на 5 годишен като снимам. Нали като ми видя клипа, видя ли къв съм? Давай. Толкова сено, че съм... Сено съм ти го гледал. Гледал съм ти го. Ето, тук сме. Дай, ти излезеш, че седиш първи. Мога компютър е прецакан. Аз го почистих, мога се е много по-бърз. Той аз мога да ще го почистя. Аз имам 5 игри. Кой няма да забива? Аз имам 2 игри, така че. Аз имам Minecraft, Far Cry 3, MTA, GTI и The Walking Dead Survival Instinct. Зомби, помощ! Бла! Зомби ще ме уби, бе! Не бягай, ти си хакер. Хакерите са... То падна. Хетнах едно. Аз съм луд. Пръц. Аз отлепах зомби с... Знаеш, че и тук има МК. Да, бе, знам, те при умелите хора има патрони. Ола енда конда. Ола Линда Ромба. Хеликоптер! Отиваме на морето. С хеликоптер. Ето също има. Стара каравана. Спали го сколали. Дай ми граната. Човек, гледай сега кой ще направи експлозия на мръдница. Не, чакай, не още. Запомням се, че ще гръмни колата. Прави експлозия да не умреш. Дай да видя. Няма да умреш. Отивай на там. Дай, гърми. То се чу на 100 метра, на 100 км. То се чу чак при мен, аз съм на 2 метра.
На Ти това запали тук всичко, е. А? Ти ма подпали. Да, бе. Не, базика си. Взех калашник. Аз ще трябва да събирам само... Аз и емка и калашник нямам. Не. Събирам само калашник, хора. Как да имаш емка и калашник? Има смирак. Така. Стара каравана. Пръднах. Стара каравана. Ода. Стара каравана. О, да. Чакай малко, стой. Погръмнал е. Не знам. Остатъка. Някой го спръдна. А човек помня да гонят на 50 зомбита. Чакай, идва ми крепи ги с граната. С гранити. Чакай да го гръмна това зомби с С граната. гранити. Хода енда кунда. А това зомби оживя, гръмна с граната и пак оживя. Ето А как той е. да ме би. Фоден, туби! Трепи, аз така, аз чум как. Трепи. О, да, ти го трепи. Кафу озера, нали? Кафу долна зара. То нямаше оръжие. Ма кое е по-силно, калашника или емката? Според мен емката е по-силна. Не калашника. Калашника ли? Не емката. Не калашника, емката, не знам. Тук има бомба ли, пучка, бе! Къде е? Ила! Само че малко трудно се качим. Ето! Взех я! Къде си? Ето виж, ила ти покажа. Ма ти къде си? А от другата страна на релс там при умрелия човек, където има емка. Ета, ила ти покажа. Кога взе тая яка кола, бе? Аз толкова бързо е! Ето тук е! Аз е. Ето я! Ето, той дойде. Ето я! Видя ли я? Не. Ти я взе, бе! Не, имам само една от дете я купих. Ето тук има една. Ето я, ила, слез долу тук. Ето, виж са, погледни ето тук през дупката. Виж ето тук. Чакай. Ето тук къде ще стрелна са. Виж. Да. Видя ли я? Да, но то се ми е остава по една. Да, вече имам две. Зомби! Мой го целиш, бе. Ето аз го килнах. Мой го целиш, бе. Чадена. Чадена, молда. Оле, кога изобщо не знаеш ли, че има бомба или пучка? Чакай, аз искам да взема, ти имаш много. Имам само 3. Хе, Не, пак имам една. Имам 2, па имам пак една. аз имам една. Бомба ли, пучкачка. Да. Ето го пак. Убина! Помощ! Бягай! Помощ! Къде си? Къде е този? Него си. От другата страна. Друга страна, скри се. Човек, скри се някъде. Ето го видях го. Ето го. Спри, Кришко, не дей. Скри се така. Типа зомбите се стрелят, трепат. Чакай, аз ще го трепа този. Само се прицела в снайпера. Аре бе. Чекай, то сега беше тука. И не знам къде отиди. Той ми взел цялата броня, човек. Ако искаш да бягаме, то той колата ни взе и отпращи се, мали. Аз взимам малко емка тук. Човек, той да не ми иска от това. То ми стреля, молотови ми фърна тос. Аз се подпалих. Ето го! Аз ще го убия с помпата. Човек, то ми фърля молотови. То ми фърля молотови и зомбите ме трепат. Шет! Трепи! Кришко, трепи! Браво, ти го трепа! Браво! Аре, бягаме, че той ми свали половината, броня ми свали. И на мен цялата броня, айде да бягаме. Мен половината. Айде бягаме. Айде да бягаме. Айде. Още малко ще ме уби.
Аз мисля, че ни е взел колата и отпращи. Ари към базата, вземи хеликоптери да отидем на колата. Ари, идвай. Идвам. Аз съм почти 4-ти ранг. Окей. Аз сега съм почнал втория. Аз съм минал вече буквата П съм минал. На Аз втори съм ранг. минал 4-та точка и почти. Ето е тук има кола. Лака дичат. Някакво такова. Айде, ако искаш да скачим за по-хубавата кола. Аре, Гоше, идвай! Айде, за по-хубавата. Добре, само да ти там с колата, моля те! Оле! Айде, пишак, какво ще стане? И Ти идвай с колата, ако искаш. Аз се кача пиша. Ако искаш се качвай Аз съм за теб. с колата. Ах, що толкова сбързо е? Ти си по-голям ранг от мен и пак съм толкова бърз. Не, ти си по-голям ранг от мене. Да, заради ранковете. Че ли са? Не. Айде, качай. Оле! Тръгваме, хора. Към Beach City. Майко, аз съм много зле. Мамо, дай ли кабията? Ало? Дай ми кабията, не мога да дойда. Отзад на парното е. Ми... И да, хора, сега ми към базата да... Такова ми хора. Да вземем някакъв хеликоптер. Къде ходим? Леко е докоснах буквата П и паднах. За какво да косваш? Аз се докоснах само и я паднах. Сега докоснах нищо не става. Дай, че обърках пътя. Идем хора. Отиваме хора всъщност, аз пейдам хора. Ето. Макдоналдса сме. Бомба липучка. Ето, тук съм много зле. Бомба липучка. Бомба коскодунга. Защо се учим из базата? Ми ще вземи хеликоптер да отидем на колата, забрави ли? Не. Ясно ли ще стана? О, не. Ясно ли ще пръдна? О, да. Мяу. Ха! Чакай! Ще объркам пътя. Не си бе? Не съм. Всъщност. Да, не съм. Те са взели хеликоптера, сигурно. Не го хеликоптера. И го оставят тя. Добър ли съм, бе, Те пазех един хеликоптер. Добър ли съм дрифтар? Да знаеш, че има 2 хеликоптера в базата. 2 хеликоптера. Да, единия го взеха. Оле, да, ето го. Гледай. Не тук. Не знаеш откъде се качва, не от тук. Знам, от тук се качва, Кристияне. Аз от тук се качвам. Ето и тук се качва, то си има специални стълбички. Или места, откъдето се качва. Опа. Тук не мога да се кача. Тук е хеликоптера, никой не го е взел. Ти го взимай. Аз казах да го вземеш. По някакъв ни взе колата ни за някакъв. Да, взя. Видя ли? Чакай, идвам. Че ще отлита. Бързо. Че ли са? Да. Добре. Да отлетиме.